بسم الله الرحمن الرحيم. Започваме с името на Аллах, всемилостивия, милосърдие. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаеми гости, скъпи участници, благи сестри мюсюлмани, приветствам ви с добре дошли на официалната програма на 11-то национално състезание по неизясняване и художествено четене на свещеният Коран. Най-доброто, с което може да започне нашата програма, е словото на Всевишният Аллах, за което каним Хафъз Яшар Атар, преподавател в курса за имами в Устина, да прочете част от Корана.
Днес
благочестие на душите. Всевишният Аллах казва: този Коран напътства към най-правото. В хадиси шериф, паметника на Аллах, салалаху алейхи ва саллям, казва: несъмнено се от хората Аллах си има приближение. Попитали го: кои са те, о паметника на Аллах? Отговорили: приближените на Корана, те са приближените на Аллах. Не бива да забравяме голямата си отговорност към книгата на Аллах и към това децата ни да могат да я четат, наизусняват и разбират. Уважаеми гости, брати и сестри, 11-то национално състезание по наизусняване и художествено четене на свещения Коран се проведе в 6 категории. Първа категория – художествено четене на свещеният Коран. Втора категория – наизусняване на джуз амне за участници до 15 години. Трета категория – наизусняване на джуз амне за участници над 15 години. Четвърта категория – наизусняване на 5 джуза. Пета категория – наизусняване на 15 джуза или половината Коран. И шестата категория – наизусняване на целият Коран. Позволете ми да ви представя журито на днешното състезание, което следеше и оценяваше стриктно участниците в тяхното представяне по категории. Той е в следния състав и мъжете. Председател Айдън Юмедов, преподавател в Висшия ислямски институт, град София. Членове: доктор Кадир Мохамед, преподавател в Висшия ислямски институт, град София. Хафъз Яшар Атар, преподавател в курса за имами в Устина. Хафъз Юсеин Халибрян, имам в джамията Еди Газлар, село Кокова и възпитаник на курса за хафъзи, град Мадан. Айхан Мустафа, имам в Софийската джамия, къде се и Аллах е пен. И журито за жените да ви представя в следния състав: хафъз Селиха Хасан, ръководител на това курса в град Мадан; хафъз Хатидже Али Хоча, ръководител на Коран курса в град Успат; и Мимине Шерифова, ръководител на Коран курса в град Водозем. Сега искам да дам думата на говорителя на журито, хафъз Шеркет Молад, директор на курса за хафъзи град Матан, да разясни регламента, по който са проведени отделните кръгове по категории. Асаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаеми протокол, уважаеми брати и сестри мюсюлмани, с позволението на Аллах субхана ва тааля, под ръководството на Главно мюфтийство в периода 7 август, на 7 август се провежда 11-то национално състезание по художествено четене и наизусняване на Коран и Карим. Категорията да упоменати. Сега ще говорим за регламента. Всеки отговарящ на тези условия има право да се запише и участва в посочените категории. Всеки избира своята категория и изпитването става от два кръга. Предварителен кръг и финален кръг. Като в предварителния кръг участват всички записани си участници. Журито, което беше поднато при малко, оценя това, което човек е наизустил или неговите възможности. Максималният брой точки, които може да спечели един участник в теджуита или художествено четене, е 100. Максималният брой точки, които може да спечели един участник в частните произведения на Коран и Карим, са 300. Метода оценяне са теджуит, махрадж и хифз.
Поред това, което покаже участника, да се отнема точки. Крайният сбор на точки остава в участник. Той значи се получава класирането. Това е определителна кръг. Определителна кръг участници, първите от всяка категория, първите трима, които имат най-много, най-много точки, остават в следващия едно кръг. В финалния кръг участници от всяка категория по трима души. Като се няма тази точки от предишния ден. Започва със създаването и сърбовани ще чава, че чуете третия, втория, първия, всяка категория. Срава ви, правото да и карам ръката. Благодарим на зборителя на живито, какво ще пият вече. Преди да преминем към представяне на класирането за участници по категориите, ще покажа и мамата на главно музе, Валентина Никосев, и Нихата Демов от клуба Вест за изпълнението на едно идея. Що учите ти за мача от тъга и самота, ти спомни си те слова, те са мъдка радостта. Що учите
Thank you.
إذا الشمس كورت
Jesus.
في خلق السماوات والأرض ربنا
Всевишният Аллах да удостои с награда, както него, така и неговите родители, за труда, който са положили за възпитанието на детето си. Пратеникът на Аллах, салалаху алейхи ва салем, казва: в съдния ден ще бъде казано на знаещия Коран: чети и се издигай, така както четеше на земята и мястото ти е там, където свършва последният аят, който си прочел. Забито е мястото на участниците в последната категория на тази годишното състезание, които са наизустили целият Коран. Те са хафъзи и всички те заслужават нашето уважение. Но уважението, с което Аллах ги е удостоил за голямата благодат да носят Коран и Керим в сърцата си, е най-превъзходното. Все пак, журито определи на първо място категория на изостяване на целият Коран да бъде класиран хафъз Ибрахим Камбач на 16 години от село Брезница, когато канят да се прочете част от словата на нашия Създател Аллах Субхана ва Тааля. Това го няма в сценария
искам да направим един експеримент, който мисля, че ще е интересен за всички вас. Това е участникът спечелил първо място в категорията Безосляване на целия Коран. Ще дам Коран и Керим на главния мюфти на мюсюлманите в Република България, доктор Мустафа Хаджи, да посочи само страницата, без да казва аета, да видим нашия участник, дали ще може да се справи. وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا فَتَحْنَا لَهُمْ أَبْوَابَ السَّمَاءِ
Афус. Афус ще ти. Само страницата, ако може. Номера на страницата. Журито ще използваме.
представител на културния център на иранско посолство господин Халил Дуналиев, директор на Средно духовно училище град Момчилград Ахмед Бозов, гости от Република Турция, гости имаме и от Република Гърция. Сред нас са представители на мюсюлмански настоятелства, имами и видни обществени дейци. Още веднъж казвам, добре дошли на всички. Хепинизиан, почти хепинизиан. Уважаеми брати и сестри, скъпи гости и участници, искам да поканя за приветствие символичният домакин на този голям форум, районен Тракия на Смолян, господин Неджми Дълбов. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد уважаеми господин Диана Република България, уважаеми протокол, скъпо жури, участници, родители, братя и сестри мюсюлмани, скъпи гости от чужбина. За мен е удоволствие за предната година районно мюфтийство Смолян да бъде съорганизатор с главно мюфтийство и домакин на този голям форум. Аз ви приветствам с добре дошли в град Мадан. Приветствам ви с добре дошли в града на Кипърците. Приветствам ви с добре дошли в единствения в страната курс за наизусняване на Корана и Керим в град Мадан. Наистина днес е един празник за Мадан, за област Смолян, за страната, споделян от нашите официални гости, за което особено им благодарим. Днес е празник за всеки мюсюлмани. Вълнението е огромно. Не само пред нашите чертци на Корани Керим, не само за техните родители и преподаватели, а всеки вярващ, неговото сърце трепне, когато чува да бъдат произнасени словата на Аллах Субхана ва Тааля с боязан, с прочит на детови и махрач. Ние поздравяваме и ние сме тук, за да подкрепим тези участници. Ние ги поздравяваме за тяхното усилие, за техните усилия, които са положили. Ние всички ще ги подкрепяме и за бъдеще. Днес това, което ни събира, е книгата на Аллах Субхана ва Тааля. И чухме от първенеца на целия Коран да казва: Инна хазал Куран яхди лиллати хия аквам. Наистина този Коран напътства към най-правото, към най-справедливото, към най-вярното, към това, което ще спаси човечеството. Всички ние сме тук, за да подкрепим тези млади участници, за да подкрепим тези младежи, за да подкрепим бъдещето, именно младежта, за да подкрепим бъдещето, книгата и религията на Аллах Субхана ва Тааля, която е в състояние да донесе щастие и просперитет за обществото. Ние ще продължаваме да организираме подобни състезания. Тук е мястото да благодаря и на целия организационен екип, ръководен от заместник главния мюфтия Бир Али Юмюн, който положи неуморни усилия днес да бъде представена на вас тази прекрасна програма. Аллах Субхана ва Тааля да бъде добър на всички вас. Аллах Субхана ва Тааля да дари вас и вашите семейства и близки с берекет. Аллах Субхана ва Тааля да отрежда да имаме много подобни походи, които да ни събират и да ни дават самочувствие в живота.
живот. Асаляму алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Благодарю на районния мюфтия. Сега за кратко приветствие ще поканя аташето по социалните въпроси към посолството на Република Турция в България, доктор Юлия Ата. İbrahimleri dinledik, Ahmetleri, Muhammedleri, Mustafa'ları.
сляга ви Каралия. В този петъчен ден сега ние трябва да вземем едно решение. Ершития кара, Куран Керени, Божи да ни ден, окумари, ръне да ни се, убим Каралия речес, пишем да ни че ми сделаме. Ако до сега не сме могли да четем Корана от оригинала му, днес ще кажем Бисмиля, ще вземем решение и ще го научим да можем да го четем на арабски. Bugüne kadar çocuklarımızı göndermek imkanımız olmamışsa şu veya bu sebepten Bismillah diyeceğiz hocaya göndereceğiz. Ako bu arada yazıcılık için nesme uspeli de ispatime tıksata hoca nesil tekajın Bismillah işte tırsım anaçın da ispatime. Bu iki söylediğim şey biraz kolay. Şimdi esas konuşmamız gereken bir yerde. Тези две неща, които ги казах преди малко, са всъщност лесни, а сега ще дойдем на най-важното. Курана Бърене, Окумария Бърене, Биринджава. Химни, Пучър, Кура, Биринджава, Матта. Да се научим да четем Курана е първата стъпка. Тези деца сега се положи. Хемен, Бърените, anlamaya çalışacağız ve mutlaka yaşayacağız. И когато се учим да четем Корана на арабски, ще се също така веднага ще се опитваме да го разберем и да го прилагаме в своя живот. Корпоял, ендишеския, паникьом. Нека да не се страхуваме, да не се пресняваме и да не се... Сөзерме башлакен, Юджи Алла, Bismillah ve la kan yessennel Kur'an'a bildik. Ve her bir müddetim biz Kur'an'ı okuyup, düşünün, anlayasınız, hatta yaşayasınız diye kolay. Ayet-i Koyut'u bu kurçaydı bu maçalıklı nasıl olarak Allah Subhanahu wa Taala kazdı. Niye bu resmi Kur'an'a zaten oluştu bu resmi? Kur'an'ın uzak duranlar, arasına mesafe koyanlar için belki öğrenmek de zor olabilir, anlamak da zor olabilir, hele yaşamak çok zor olabilir. Ama Kur'an'ı önünde tutar, kalbinde tutar, hıfzında tutar, hayatına ilmek ilmek, nakış nakış işleyen, nasıl etmek için Kur'an-ı Kerim'i yaşamak kolay. За тези, които отстоят далеч от Корана, разбира се, че за тях може би да го научат да го четат от арабски, да го разбират и да го живеят, е лесно, е трудно. Но за тези, които държат Корана в ръцете си, пред себе си, които държат Корана, които са сложили Корана в сърцето си, разбира се, че за тях е лесно. Изи я чистирам оджаларите е лято. Корана lafzını tabi, yani Kur'an'ı okumayı öğreneceğiz ve ahkamıyla amin, hikmetiyle kâmil olacağız. Tekrar edelim. Наши Божи, които ни възпитаха, ни казваха следното. Трябва да сте от следните, които ахкамиле ами. Тези, които нали да могат да го четат. Хикметилика. Тези, които да прилагат неговите установки и да са пълноценни с неговата мъдрост. Бу үч кючук джумлечи. Лафзына ами, ахкамиле ами, хикметиле ками. Үч кючук джумлечи. Bir ömre sıracak kadar büyük. Bu ne demek? Madem Kur'an'ı güzel okuyorsan artık yalan söylemeyeceğiz. Dedikodu etmeyeceğiz. Kalp kırmayacağız. Komşularımızı incitmeyeceğiz. Hanıma yanlış şey davranışta bulunmayacağız. İşlerimizi hakkıyla yerine getireceğiz. Namazımızı kılacağız. Görevlerimizi yapacağız. Kur'an'ı doğru okuduğumuzu, iyi okuduğumuzu nereden anlayacağız? Tesis-i mafi izleyeceğine sebebi.
достатъчни, нали, да няма цял живот, за да ги приложим в живота си. Откъде ще се разбере дали четем Корана и да ни го разбираме? Разбира се, че ще се разбере от това, когато налъжем, когато се отнасяме добре с близки и роднини и когато си изпълняваме нашите задачи като мусулмани. Верно, той говорила, Кумана за тебе ги е бил, Арасина за тебе ги е бил, Текла, хете ми се сагира се на бил, Песена, Марейко, Барамато, Млади, Барамато. Благодарим на доктор Пенюята. Скъпи брати и сестри, уважаеми гости, за мен е удоволствие да ви поканя за приветствие главно комитет на мюсюлманите в Република България, доктор Мустафа Хаджи. Всеки един родител обича най-много детето си.
На тези родители, те са дали децата си. Докато техните връзници, докато децата на другите родители са пред компютъра, докато децата на другите родители мислят какъв телефон да вземат, е ли колко пари спечелят, те и деца са седна на джамията от чертогания. В този ред на мисли, тази аята, в която Аллах Субхана казва, може да се атакне тези, които знаят, и тези, които не знаят. Тези, които знаят с джамията и тези, които не знаят с джамията. Тези, които знаят с джамията, тези, които не знаят, мислят къде е какво падават на човека. Аз говоря тези неща, защото за мен са Бог. Аз говоря тези неща, защото мен ме интересува всеки един човек дали живее с това, което вярва. Всеки един човек дали живее с това, което Аллах каже и иска, или той се опитва да нагласи неговата вяра според това, което се иска на него. Казвам с други думи, днес да направим малко встъпление, днес на България, може и по-малко. Утре направим още по-малко встъпление, днес на 21 век, може и по-малко. Утре направим още по-друго встъпление, всички владейци са харязи са така. Дойде време, когато ние ще паднем на дъното, без да се усетим. Тогава започваме да бием колената си, главата си, обаче няма. Този аспект обадам към всеки един от нас. Всеки един от нас се опитва да вземе някаква група от тези деца, които четат и научават по време. Всеки един от нас да се опита да живее днес по-добре, колкото е вчера. Всеки един от нас да се опита да направи нещо повече днес, колкото да направи вчера. Защото както вчера искаш да дишеш, да дишеш днес, както вчера искаш да се храни, иска да се храни днес, а да се направи нещо, въобще на Корани Керим, означава, че е израз на благодарност на Аллах Субхана ва Тааля за това. Аз също от своя име искам да благодаря на всеки, на целия ден, начало с съвместно даване на тия бивали, които направиха всичко възможно, за да организирам това състезание. Благодаря на жулите, естествено, които справедливо казват, че в това състезание никога няма. Обаче, въпреки това, трябва да изкарат един на сцената, за да чете колене. Аллах Субхана ва Тааля е този, който дава наградата. Ние в този ден, в този час, в който Аллах Тааля е наградата на всеки, се обръщаме към него да приеме този ибадет. Да даде на всеки един от нас своята възможност за вкус и сладостта на този ибадет. Аллах Тааля да е болен в този свят. Благодарим на главния мюфтия, доктор Мустафа Хаджи. След всичко, което чухме и станахме свидетели, неизменна част от всяко състезание, класирането и награждаването. Паричните награди на първенците, както плакет и грамота за участие в различните категории, са осигурени главно в мюфтийството на мюсюлманите в Република България. Сега ще преминем към връчването на удостоверението за участие на всички състезатели и награждаването на победителите във всяка една категория. За връчване на удостоверенията и наградите в първата категория, художество учение на свещения Коран, каня председателя на журито господин Айдън Юмелов. Нека заповядам и участниците в тази категория. Това са Джемил Джемил. Първо място с 96,5 точки.
Ахмед Хасан, 29 годишен от село Светско, област Кърджали. Възпитател в духовно училище град Кучука. Той получава грамота за участие, парична награда от 250 лева, от ваучер за пазаруване на стойност 80 лева, 100 лири и 100 лева осигурени от аташе на социалните въпроси и посолството на Република Турция, доктор Олгри Атан. Първо място. Първо място с 95,67 точки, но отбора от момичетата 12 годишна от село Митовска, община Мадан. Тя получава грамота за участие, парична награда от 250 лева, лаучер по стоята с 80 лева за пазаруване, както 100 лири и 100 лева. Благодарим на участниците и на председателя на журито господин Айдар Домеров. В тази категория участва и 11 момичета. Както разбрахте, Дондолат се класира на първо място. Останалите участнички са Шуле Али Усман, Емел Джабир, Нилай Халил, Зейнеп Исмаил, Сибен Набан, Айсун Места, Сърджан Места, Азел Мехмед, Айтен Валилова и Айше Валилова. Всички те получават удостоверение за участие и поощрителни награди. За да връчи удостоверението и наградите в категория на изоставяне на Джус Ахмед до 15 години, моля да заповяда кмета на община Мадан господин Фахри Улайсен. Нека да заповядат и участниците в тази категория. Мохамед Читаков, Мохамед Алиш. Благодарим на участие.
кмета на община Мада, господин Мартин Лайсинов. Сега нека заповядаме певтия на град Смолен Илюк Дъбов, за да получи определените наградите в категория на изоставяне на ЧУС Амнен над 15 годишна възраст. Да заповядат участниците в тази категория. Селим Брахим Паша. Ваучер за пазаруване 100 лири и 80 лева.
искам да поканя заместник главния комитет Бива Лигомир да връчи удостоверенията и наградите. Нека заповядат участниците от тази категория. От Лудов, Мозданов, Thank you.
Ибрахим Камбалич, 16 годишен от село Брезница, община Гоце Делчев, ученик в курса за хълът си Гарбадан. Той получава грамота за участие, парична награда от 850 евро, ваучер за пазаруване, 300 лири и 300 лева. Получава и оригинално ръчно изписана калиграфия на АИ-то курси от Иранското посолство. Благодарим на участниците в последната категория, на журито и на главния пикия доктор Мустафа Хаджиев. Специални благодарности отправяме за паричните награди от доктор Кривилията, аташе по социалните въпроси към посолството на Република Турция. Тук е мястото да посочи, че и всички некласирали се също ще получат парични награди. Благодарности за паричната награда от кмета на Осман Гази, Бурса, Република Турция. Предоставени са и награди за участниците в състезанието от посолството на Ислямска република Иран. Това са ваучерите за пазаруване на стойност 80 лева. Специално благодарности, скъпи брати и сестри, отправяме към всички, които са подпомогнали за предметните награди, за паричните награди, на настоящото състезание, Аллах да бъде доволен от всички тях, епитизен Аллах Азов. Тук е мястото да изкажа също благодарности на участниците, които взеха участие в това състезание, журито, организаторите, домакините и разбира се, Аллах Азов на всички присъстващи. За да завършим мероприятието, Бабашко, Канен, главният мюфтия на Мюсюлманската република България, доктор Мустафа Хаджи, за това. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا
وبعث وابن الباطل باطلا فاجتنابه. اللهم من ارادني ما خيرا فوفقه الى كل خير، ومن ارادني ما غير ذلك فخذ اخذا قبيلا به مختلفا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا حبيب يا ارحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.